Добро утро, ученици! Хайде всички мобилни устройства да се изключат и да бъдат оставени тук на бюрото до мен. След малко чета инструктажа. Моля, никой да не пише по листовете преди да сме казали. Започваме сега! Какво се случва там отзад на последния чин? Казахме ли без излишни разговори по време на матура? Или искате да ви анулирам работата и да ви пратя в къщи? Тихо, тихо! Абе, какво се случва там? Първо правило на външно оценяване е да няма включени мобилни устройства и да бъдат предадени на бюрото. Веднага да се предаде. На кого е? Хайде, давай го този телефон, давай го! Значи всички да внимават, иначе анулирам и гоня. Вземи го при този телефон.